Здравейте хора и добре дошли в днешното видео. Днес искам да ви разкажа малко повече като цяло за началото на бременността ми и в частност първият триместър, най-вече първите 3 месеца, които най-вероятно притесняват повечето жени, както и мен също ме притесняваха. При мен, честно казано, беше до някъде шок, защото ви споделих още в предното видео, че не го очаквах, че съм бременна и премина малко по по-странен начин, имайки предвид, че аз първите почти 2 месеца не знах, че съм бременна. Реално разбрах в 7, почти 8 седмица за това, че съм бременна. Тогава съответно направихме теста. И отидах след това на лекар за потвърждение. При мен първите 3 месеца аз съм си нахвърляла някои неща. Просто не знам. Доста от нещата не си ги спомням, а пък реално вече съм в 4-ти месец и средата, края дори, вече към 4-ти месец. Не, по-скоро средата, да речем. Може да ми кажете вие как си следите седмиците и месеците, тъй като срещам и двата варианта. Някои си ги следят спрямо лунния календар, който на 4 седмици, но така реално получаваш 10 месеца, реално трябва да си бременна. Докато намерих на повечето места е почти един и същ. Да речем на 90% от случаите. Друг вариант, в който за 9 месеца и някои от месеците са с по 5 седмици. Не с 4, нали? Зависи. Там не знам колко бяха. 4 или 5 месеца от бременността бяха с повече, с по 5 седмици, да речем. Аз по него се водя и реално съм в 4-ти месец и 16-та седмица, видеото, когато гледате. Да речем, първите симптоми, които бяха при мен, освен ужасното гадене, неразположение, нали, чувствах се без абсолютно никакви сили. Не можех да стана от леглото, но не мога да го опиша точно като да съм била болна или настинка, да го свържа с нещо по-конкретно. Имах и други симптоми, които реално след това вече, когато разбрах, че съм бременна, започнах да се ровя в интернет и да търся вече кои са симптомите, що там в групи вече всеки си пишеше, нали, какво се случва при него, за да могат да си обменят опит и информация реално жените в групите. Едно от нещата при мен също беше запушения нос. Като аз си мислех, че просто съм настинала. Но не, нямаш хрема, нямаш сополи, просто ти е запушен носа. И беше ужасно. Първите, особено няколко дни там, не можех да спа изобщо. А пак толкова много ти се спи, особено в началото, поне при мен. Нали? И през деня, и вечер, нали, не мога да спя. Като накрая, нали, от аптеката си взех едни капки за нос, които са подходящи за бременни. Те спасяха положението до някъде, но да, избутах го и този период. Не беше много дълъг, като цяло, може би около 2 седмици беше при мен това нещо. Другото нещо, което беше при мен също, още в началните етапи. Аз пак ви казвам, разбрах във 2-я месец, така че реално симптомите по-специфични съм ги следила 2-я и 3-я месец. Първия, може би основно умората, която мога да си спомня назад, нали, да върна, е това. Спането, умората и гаденето като цяло. Абсолютно никакъв апетит нямах. То най-вероятно заради това беше свързано, но не съм стигала до момент, в който да повръщам. Просто ми се гадеше. Значи за главоболие имах. И то ужасно силно главоболие. Това беше в периода след първия ми преглед. А до втория ми преглед при лекарката имаше не знам колко време, примерно още 2 седмици, да речем. Нямаше как да се свържа с нея. Тогава все още нямах телефона, нали, директно да мога да се свържа с нея. Часовете си ги записах само чрез или Супердок, или през болницата може да си ги запишете. Но нямаше как и кого да попитам дали мога да пия нещо или не. Четох на различни места, някои си позволяват да пият и други лекарства, нали, освен парацетамол, но аз прочетох за парацетамол и в най-силните ми периоди съм пила по една половинка, което след това вече лекарката ме успокои, но след като говорих с нея, то вече ми беше преминало, защото беше буквално период от около 3 дни, но адско главоболие. Буквално не можех да си подпра главата никъде, толкова много ме болеше. Говорихме за това, главоболието с нея, тя ми каза, мисля, че до 3 цели. Това вече трябва да си го говорите спрямо вашия лекар, който проследява бременността. Мисля, че на мен ми каза, че дори 3
цели парацетамол мога да пия за денонощи. Но аз така не посмях, след това пак ми се е случило така инцидентни периоди да съм имала с главоболи. Пак си пиех по една половинка само за денонощи, най-много. Както и казах, може би почти по-голямата част, да речем, от времето го ударих просто на спане. 2-3 месеца не мога да стана от леглото. За щастие аз тогава не ми се налагаше и да работя, не съм ходила на работа. Не знам, евала на хората, на жените, които ходят на работа в тези периоди. Аз наистина се чувствах като парцал и съм сигурна, че дори да бях на работа, още може би от първи момент, в който ми ставаше зле, щях да излеза в болничен, до не знам до кога. Сега реално във втория триместър се чувствам доста по-добре, но за първия просто беше ужасно и въобще не мога да си помисля да ходя на работа или да излизам където и да било от вкъщи. Доста трудно ми беше реално излизането от вкъщи, защото дори пътуването с кола много ме затрудняваше. Страшно много ми се гадеше. Реално на мен ми се е случило да пътувам от Тур до София, което е, да речем, час и малко, 10 на минути до мястото, до моето помещение, което е. И не мога, много зле ми ставаше, гадеше ми се, постоянно съм с някакви смучещи бомбони, някакви трикове, които си намирах за себе си. И единственото ми по-често пътуване беше, да речем, до по-големия град тук близо до нас, който е на около 10-12 км максимум, но на който също ми ставаше зле, но просто е по-поносимо, защото бързо спираш, да речем, 15 минути. По един главен път просто се минава, 15 минути спираме и вече малко по-добре се чувствах. Излизанията ми вкъщи бяха доста ограничени, именно заради това, защото не можех да пътувам. Спрямо храната, която приемах тогава, беше в оскъдни количества и основното, което ми се ядеше, беше кисели неща, доста ми се ядях тогава, честно казано. Изкарах го наистина на кисели краставички доста дълго време. Сока от киселите краставички, естествено. Аз си мислех, че това наистина е мит за бремените, но явно това е нещо, което ти успокоява организма и те кара да се чувстваш по-добре. Другото, което е плодове. Много ядях плодове. Зеленчуци също, но не чак толкова. И то ми се дояждаха такива много странни неща. Не странни, но просто неща, които по-рядко ям, да речем. Или бих се сетила за нещо такова. Като примерно чушки със сирене, да речем. Това почти всяка вечер, това вечерях, за да може да бъде нещо по-различно от плодовете, които ядях през деня. Защото цял ден общо взето го карах на плодове. И сутрин едно кафе с бисквитка, защото когато го пиех кафето без бисквитка, изцяло на гладно, тогава ми ставаше много по-зле. И си го открих този хак за мен, може да го пробвате, ако наистина ви става зле сутрин. Аз без кафе не мога да кажа, че не мога, но имайки предвид, че тогава силите ми бяха на минимум, беше много трудно ставането и събуждането. След като лекарката ми позволи, да пия по едно кафе на ден максимум, аз си го пия, не съм имала проблеми. Аз и преди не съм прекаляла с кафетата. Едно, максимум 2 съм пила на ден. Примерно едно след обяд, просто това след обяд сега го пропускам. Или проспивам след обяда, или просто си правя нещо безкофеиново. Другото от към храненето е месо. Не мога да ям по никакъв начин. Не знам, страшно много ми се гади от месото. Дори само да го... Чакай да снимам! Продължаваме. Исках да снимам един... Тук при нас пускат много от самолети, с парашути хора. И един буквално беше тук в двора, общо взето, не знам, малко над къщата. Исках да го снимам с телефона, да мога да включа към видеото, обаче много бързо премина просто така над мен, докато реагирам, защото аз като снимам и гледам в камерата и той буквално мина зад мен. Нямаше как да реагирам да превключа. Така, няма значение. Какво ви казвах? За храната, да, месо не мога да ям по никакъв начин. Все още не мога да ям, но правя опити да ям риба, поне това. Сполучливо до момента, но гледам да не прекалявам, защото така направих с пилешкото и веднъж успях да изям едни пилешки хапки и там бях. После втори път така и не успях да стигна да пробвам. Организмът ми по никакъв начин не ги искаше. Та гледам да не прекалявам. Спрямо месото, аз съм го коментирала вече с моята лекарка и тя ми каза, че няма проблем за момента. Каквото искам това да си ям, каквото ми е вкусно, общо взето, все пак да гледам да са по-здравословни нещата. Като аз естествено не прекалявам, макар че пак ми се дояждат нездравословни неща, като чипсове, снаксове, сладоледи и така нататък, но гледам да са много по-рядко.
По-скоро залагам точно на това, което ми се яде и най-вече плодове и зеленчуци. Основно картофи и такива неща ям. Това бебе ще бъде най-вероятно вегетаранка или веган даже, не знам. Защото млечни поне си ям. С тях нямам проблеми, кашкавали, сирена. Яйца също не мога да ям. Но това си е много строго индивидуално спрямо хората, макар че като говоря с хора около мен и вече както качвам и в социалните мрежи и основно нали, в TikTok гледам по-ми е лесно да комуникирам с хората, те също не ядат месо. Нали, не е само при мен това нещо. Та сега към 5-ти месец някъде около 20-та седмица, ще правим пак кръвни изследвания други, на които там ще се проверят вече нивата, нали, спрямо колко протеин съм приемала, дали е достатъчно, дали всичко е наред. За момента изследванията, които правихме, всичко е 6 от всякъде. Та ще проверим пак дали има нещо и кажа, че ако има нещо притеснително, говорихме за един протеин за бремени. Не знам дали сте чували, че съществуват и такива неща. Смятам като някакво спасение, ако изобщо не приемам месо в по-напреднал период от бременността ми. Та бих могла да приемам и такъв протеин, но кажа, че първо ще направим изследването и тогава ще преценим. За момента няма нужда да приемам такива неща. Другото, което беше ужасно още, много мухи и пчели, което беше ужасно още от самото начало на бременността е ужасното акне и огромни пъпки, които ми излизаха на лицето. Никога не съм била с перфектна кожа, но като цяло ми беше доста по-добре чисто. Излизаше ми по някаква друга пъпчица, но такива малки. Нали, може да ги прикриеш дори с фондиотен, с коректор, даже мога да ги прикрия само така с точица. Но това беше нещо ужасно. И те са такива изчезни бе. И те са такива огромни и болезнени. Няма с какво да го скриеш. 5 тона фондиотен да сложиш, тази пъпка си е там, каквото искаш да правиш. Добре, че не ми се налагаш особено много да излизам или да ходя на работа, примерно там сред хора, да може да ме гледат на какво чудо съм в лицето. Сега вече да кажем, че попреминаха. Поне тези големите. Пак ми излизат пъпки, но не е това, което беше преди. И много от нещата от козметиката ми, която съм ползвала преди, сега в момента не смея да ползвам, защото не съм сигурна, че всичко е подходящо за бремени, честно казано. И проверила съм някои неща и си ги ползвам, които нали, стават най-вече за пъпките за третиране. Иначе съм основно на хидратиращи кремчета. Това е което ползвам. Гримирам се по обичайния начин, все по-рядко, защото нали, казвам, аз и не излизам и не ми се занимава, честно казано. Но да, козметиката ми е основно хидратираща за лицето кремчета. И почистването по същия начин, като пак гледам, не ползвам точно нещата, които съм ползвала преди. Точно заради това, което се казвам, че не смея абсолютно всичко да ползвам. Преди съм използвала именно заради лицето ми много неща, които са с киселини, с ретинол съм използвала също съставки. И сега почти всичко съм отделила там в шкафа и си стои непокътнато. Ползвам си общо взето 2-3 крема максимум, които са сутрин и вечер. Другото, което беше странното, сега знам, че не е правилно, но от към храната за първите 3 месеца, които беше, освен нали, киселото, което ми седеше на едно кисели краставички, основното, което ме спасяваше е фанта лимон. Никога не съм пила фанта лимон преди, нямам спомен да съм пила, ако съм пила като много години назад, съм пила портокал, не лимон. Но не знам откъде и защо ми се допи, просто нещо кисело, нали, естествено искам. За щастие те бяха направили някаква такава с малко калории. Това беше нещо, което ме спасяваше. Вечер по една чаша фанта лимон, някъде около 200 мл, нали. Не съм прекаляла да съм пила по някакви големи количества. Сега естествено пак не мога да си представя да пия фанта лимон, дори ми се гади, но тогава ми беше много добре. Студена, охлаждаща и кисело. Това беше супер за мен. И ядях основно кайси и праскови, още не бяха така в сезон. Нали, и бяха твърди и кисели. Когато някой вземеше от моите на летишо или майка ми да пробва, въобще не можеха да ги ядат, защото им били много кисели. Пък на мен си бяха вкусни. Така че това е другото нещо, което нали, вкусовите качества колко много ни се променят. И относно храната, мисля, че е горе-долу това. Реално сега не ми се е променил кой знае колко начина на хранене. Нали, мога вече да си представя да добавям по някакви неща, които преди не съм си мислила, че мога, защото ми се гадах почти от всичко. А сега малко по малко почвам да разнообразявам. Нали, що вече стигнах до момента да добавям риба. Това е много голям прогрес за мене. И относно симптомите, храненето, да речем аз така съм си ги определила като точки, нали, някакви, които да следвам и да мога да споделям с вас. Мисля, че е това, общо взето от първите ми 3 месеца. Ако има нещо, може да ме питате, ако не се сещам и не съм успяла да ви отговоря или да споделя с вас, нали, спрямо от това как при мен преминават нещата.
Другото нещо, което беше като важни етапи, бяха прегледите и изследванията за първите 3 месеца. Като първият ми преглед при лекарката беше в момента, в който направихме теста. Ние тогава го правих точно на Великден. И вече виждам теста, обаче то пак ти не мога да повярвам, нали, още се едно не знаеш дали всичко е наред, какво е, почваш да се притесняваш, нали. И най-вече от страх за бебето, дали всичко е наред. Още първите ми мисли беше това. Има го тестан, дали не е нещо фалшива бременност, дали не е кухояце, дали нещо. Винаги си мислиш най-лошото. Поне при мен беше така в началото. Гледах по възможно най-бързия начин да си запазя час при лекарката, която естествено имаше часове, може би поне 1 седмица напред. И нямах възможност, а пък исках колкото е възможно по-бързо да се случат нещата. И може би, не знам, сигурно 2 дни ги изкарах нон-стоп в Супердок, за да гледам и да следя дали някой аджеба ще се откаже от неговия час. И имаше такива, нали, след първите, значи ден преди да отида на прегледа, реално отидах 2 дни след като разбрах. Но да речем, че е било, сигурно неделя беше, за Великден. Понеделник вече следях преглед и вторник или сряда по-скоро, защото вторник тогава най-вероятно мисля, че беше първия работен ден. Мисля, че вторник запазих за сряда час. Имаше такива, които се бяха отказали и успях да си запиша час. Това беше най-страшният преглед в живота ми. Не знам, ако нещо друго ми се случи, нали, не дай си Боже, нещо по-сериозно и страшно, как ще го приема, но това беше някакъв голям страх за мен. Тишо дойде естествено с мен, продължи ме. Не е влизал вътре, но беше голям страх да знам дали всичко е наред, дали ще му се чуе сърчицето. Нали, аз дори не знаех коя седмица съм и колко е голямо бебето изобщо, ако го има изобщо. И така, направихме прегледа, видя се бебето, всичко е наред. Виждаше се даже сърчицето му, нали, както ви казах, аз разбрах тогава, като го измери докторката, беше около 7 седмица и малко. Близо 8, да речем. Това беше първия преглед, който направихме. След това имаше друг месец, че пак при нея, след колко мисля, че 2-3 седмици ме извика, явно за по-сигурно да се знае как се развива бременността. Нямах търпение за него, отидахме също на него, пак всичко беше наред и вече почнахме да говорим за фетална морфология. Тогава това беше първият тест, така по-сериозен, първият преглед, който правихме, който не беше при нея, нали? Беше на друго място. Тя ми препоръча къде да отида. Моя го направих в болница Щерев. Изключително доволна останах от доктора, който ми направи прегледа. Сега този, който ми предстои втория, също ще смятам да го направя при него, само да има часове. И там беше абсолютно всичко наред, като ние преди феталната морфология бяхме правили и пренатален тест. Аз знаех какъв е пола на бебето реално, но на феталната морфология тогава можеше и Тишо да присъства. Така не знам докъде съм стигнала, защото камерата ми беше прегряла. Да, камерата беше прегряла, защото аз успях да се скрия на слънце, но пък нямаше как да я сложа на такова място, където да е сянка. Сега вече се преместих. Говорих ви за феталната морфология, която правихме. Надявам се да го има записано назад. И на нея успя да присъства и Тишо вече. Беше много, много хубаво преживяване, такова емоционално, където, нали, той вече да види бебето. Аз вече го бях виждала, не знам, 2 или 3 пъти преди това, но пак си беше вълнуващо и за мен по същия начин. На феталната морфология също се оказа, че абсолютно всичко си е наред с бебчето и с мен също, нали? Няма никакви проблеми, аномалии и така нататък. Преди самата фетална бях направила и биохимичен скрининг. Това са кръвни тестове, които също следят показатели спрямо. Но там вече малко по-като процентно съотношение. Аз така и като документ го нямам при себе си. Там го разгледа просто доктора, който ми прави феталната морфология, защото също го направих там в същата клиника. И той имаше достъп. Погледна, каза, че абсолютно нищо няма притеснително, всичко е наред. Но да, с това вече така ли, че го знаех, понеже бяхме правили вече пренаталния тест, както ви споменах. И като него наистина ви го препоръчвам да си го направите. Реално ние го направихме, кога мисля, че около 12-та седмица се правеше. Около между 11-та и 13-та, ако не се лъжа, но трябва да проверите или да попитате за всеки случай. Аз мисля, че около 12-та седмица го правих тогава теста. Той е кръвен тест и следва за страшно много неща, аномалии, такива страшни неща, които, повярвайте ми, искате да знаете, че вашето бебе ги няма. Струва не от най-евтините. Аз го правих в една клиника, където пълният пакет беше близо 700 евро, 690, ако не се лъжа.
за абсолютно всичко, което се изследва, буквално пълния пакет и резултатите излизат. По принцип, мисля, че казваха около 10 дни, но при мен излезнаха по-бързо, около 5-6 дни, да речем, че беше готов вече резултата. На този етап може да разберете, освен важните неща, които са като различни заболявания, аномалии, синдром на Даун е един от тях, по-известен. Може да разберете и пола на бебето. Естествено, той е включен към пакета. Ние още тогава разбрахме какъв е пола, като аз реших да го направя. Аз нямаше как да чакам, първото, което е и за резултатите, защото исках да знам, но и пола исках да знам тогава. И реших да направя нещо като изненада, като gender review на Тишо и на майка ми. Защото те си имаха едни очаквания, аз имах други очаквания за бебето. Като въобще не мога да кажа, че е било някакво вътрешно усещане, че искам да е такова и така го усещам, така го чувствам, но не чувала съм много майки така. Усещам, че ще бъде прямо момиче или усещам, че ще бъде момче. Нищо не усещах. Просто желанието ми беше да бъде момиче, на Тишо естествено да бъде момче. Майка ми също искаше да е момче. Накрая излезе моето. Момиче чакаме. И реших да им направя на тях поне gender review. Бяха изненадани и леко разочаровани, но пак беше готино и забавно. Като преживяване. Поръчах тогава набързо балони и това е едно, където си изстрелват цвета розови такива конфети, не знам как се наричаше. И да, това беше като изненада за тях. И там резултатите на пренаталния също ни бяха добри. Естествено всичко наред беше. Аз не знам, за мен лично е важно да се направи този тест. И от успокоение най-вече, защото знам, че бременните жени най-важното нещо за нас е спокойствието, да сме сигурни. Не от ефтините, определено тестове, но реално почти по-голямата част, може би, имаме телефони, които са доста по-скъпи от този тест. А пък това е нещо изключително важно, както за вас, така и за самото детенце, така че по-добре да го знаете. Едно голямо успокоение си, след като мине този тест. Лекарката също ми препоръча тогава да го направя, като естествено не ме задължавала, защото той си е по избор. Това изследване си го правиш по избор, не ти е включено към пакета за бремени. Сега феталната морфология е съвсем различно нещо, но пренаталният тест по желание. Поне на мен лично много ми помогна това. Имах си и моите си притеснения, естествено, но когато мина пренаталният тест и феталната морфология, и го коментирах естествено и с моята лекарка, ме успокои на 100%, че абсолютно нищо притеснително няма. И на феталната морфология по същия начин, доктор. И оттам нататък вече започнах да мисля по съвсем различен начин. Започнах вече да приемам, че съм бременна, защото допреди това, честно ви казвам, дори не смех да си представя, че съм бременна, да го приема по такъв начин. И започнах вече да си мисля за други неща. Вече какво бихме могли да променим в нашия етаж, понеже ние живеем в къща. Какво можем да променим, да пребоядисаме, как може да разпределим така спалнята, че да бъде удобно и за бебето. Почнах да гледам бебешки неща, дрехи, колички, каквото се сетя, абсолютно всичко. И се настроих на друга вълна, по-положителна, която ми действа много по-добре и на психиката, честно казано. Не мисля за нищо страшно, не мисля за болести, дори не мисля за раждане все още. Ще изчакам паниката да ме удари там по-към края някъде. За момента въобще не съм мислила по какъв начин ще раждам, като стана на въпрос. Опитвам се да се настроя за двата варианта. И за нормално, и за секцио. Просто такива неща чувам и за едното, и за другото, че общо взето се тая. Мъка си и по двата начина. Каквото дойде, не искам да се настроявам на единия вариант, пък след това се окаже, че не може и да трябва другия. Така че това за момента поне така си го оставим, както се случи и както дойде. Без да си правя мои си странични планове. Като цяло ще държа чак да държа. Ако всичко е наред с мен и с бебето, съм съгласна да бъде нормално раждане, с приоритет. Но ако има някакъв проблем, естествено, че ще се наложи да бъде секцио. И така, не знам какво не съм ви казала още. Не искам да става пък и прекалено дълго това видео, да ви затормозявам с такива неща. Надявам се да ви е интересно, защото на мен лично такива видеа са ми интересни. Аз сега толкова много гледам на такава тема за бременност и не само за бременност, и покупки като цяло за бебето, за много неща, свързани с това. С този период, който преминаваме общо взето. Затова реших и да снимам и то ще ми остане и като за спомени, да знам и как ми е преминал периода, защото реално вече, ако не си ги бях записала тези неща, както отметки, някакви неща, просто да си свързвам да запомня, нямаше да мога да запиша и това видео реално, защото наистина се забравят. Минал само, може би, 1 месец, откакто съм влезнала във втория триместър, а пък за по-нататък да не говорим. Така че ще си бъде един спомен така за мен.
След това ще направим естествено за втори триместър. Също как е минало, какви изследвания съм правила. И като казах изследвания, в първия триместър това, което съм пила реално като добавки, още от самото начало, естествено, не знам, предполагам, че на всички го изписват, е фолиевата киселина. Още от началото, в което разбрах, че съм бременна. Аз имах и отпреди това, но и докторката ми каза да си взема и да започна да приемам всеки ден по една таблетка. И след като направихме първите кръвни изследвания, ми излезе, че витамин D-то ми е по-ниско и започнах и витамин D да приемам. Това е което приемам до момента. Нищо друго не ми изписвала като добавки, не са ми казвали да приемам. Като витамин D-то е на едни капки, което е много гадно. Аз предпочитам на хапчета да пия, защото тия капки въобще не мога да се оправям с тях. Те не са с капкомерче, да си представяте да се слагат. Едно такова шишенце, където нищо не пуска. Е голяма мъка всяка сутрин. Ама и това ще мине. На следващия път ще питам дали има вариант да ми изпише някакво друго витамин D. И дано вече и резултатите да са по-добри следващия път, на следващите изследвания, да не се налага просто. Честно казвам, мисля, че това и че нямам повече да споделя с вас. Ако имате някакви въпроси, може да ми задавате в коментарите. Старах се да споделя максимално това, което се е случило при мен. Не искам и да става прекалено дълго видеото. То пак ще стане дълго, като гледам, но ще се опитам малко да го съкратя, за да може да ви бъде поне интересно за гледане, доколкото е възможно. Но това беше при мен първите 3 месеца. Надявам се да ми пишете в коментарите дали и при вас има някакви сходни такива моменти, етапи от бременността, които да сте преминали. Предполагам, че с гаденето доста са имали такива. И това е общо взето. Ще се видим скоро пак. Смятам следващото видео да бъде на тема бебешки покупки. Поне част от тях, защото аз вече съм взела някакви неща. Така че, ако ви е интересно, гледайте следващото видео. Чао! От мен до скоро!